Важна новина за българите в Испания за 2026 година. Европа вече използва нова международна електронна система за автоматичен обмен на данни между системата се нарича ESI. Чрез тази система ИНСС в Испания и НОИ в България могат директно да обменят информация електронно. Това означава по-бързо обработване на международни пенсии. По-бързо системата вече се използва за пенсии, постоянна нетрудоспособност, безработица, здравни права и много други процедури. Много хора все още не знаят, че голяма част от вече е възможно от Испания да се подаде заявление и за българска инвалидна пенсия, без да се пътува до България. Могат да се използват испански медицински документи, решения. Вече е възможно от Испания да се подаде заявление и за българска инвалидна пенсия, без да се пътува до България. Могат да се използват испански медицински документи, решения за постоянна не. Аз работя активно с тези международни процедури и с системата ESI при случаи между Испания и България.